Претворяването на интериора с въздействащата стенописна техника Асеко е посветено на патрона на училището и неговото творчество за деца. Студентите от катедра стенопис демонстрират със своята забележителна реализация, както своите умения с изобразителния материал, така и възможностите на стенописа да въздейства чрез послания, пресъздадени с естетика и вкус. Архитектурната среда, в която е реализирана съвместната стенописна дипломна работа, се намира в интериор на основно училище Елин Пелин, село Първомайци. Стената е разположена в централен коридор на сградата на училището. Общата площ на стената е 87 квадратни метра. На 34 от тях се разполага основния фриз с изображение на приказните сцени. Стенописната творба «Приказният свят на Елин Пелин» е посветена на патрона на училището. Фокусът на темата попада върху приказките на автора, които са бележити за българската детска литература. Цялостната концепция за композицията на стенописната творба е съобразена с характерните особености на архитектурната среда. Изображението е разделено на два пояса. Горният пояс, разполагащ се по продължението на високата част на стената, оформя пространството за фризова вълнообразна композиция. Долният пояс на стенописната творба се разполага на нивото на зрителя. В него място намират изображения на емблематични моменти, характерни предмети и детайли от приказките, които са основни наративни акценти в историите. В реализирането на съвместния стенописен проект участваха петима автори. Всеки от тях проектира и реализира свой фрагмент, посветен на приказка от творчеството на Елин Пелин. На откриването присъстваха кметът на община Горна Оряховица Добромир Добрев, кметът на село Първомайци Ясен Янков, деканът на факултета по изобразителни изкуства към Великотърновския университет доцент Борис Желев, заместник декана на факултета доцент доктор Светослав Косев. Творческият екип е на доцент доктор Владимир Аврамов, който представи и проекта пред официалните гости.